Гарвам се. Уйо! Я дай там онова да го питам. Уйо! На мама му в газа. Уйо! Та еба в газа. Защото завра на покучи гъз. Та еба в газа, клющеви. Уйо! За та еба в газа. Та еба в газа. Моли да та еба в газа, аз клющеви. Моли да те еба в газа, клющеви, аз тебе. Моли да те еба в газа, бе, да те еба в газа и тебе. Тодоре, че ти заврен та бира в газа. Ако му бръкнеш отзад в газа... От газа? Да не казвам друго. Чудесна си. На крифо и вълната му пречи. Ще едеш на пездачките путките. На пездачките путките. Нали имате такова? Да. Я си газа това. Знай си, че го кажа. Ще натърти не те нарежа.